сън, но той работи в Германия. Днеска ми писа сутринта, че иска, нали, да говорим и Бог му даде с още един сън. И аз бих искал сега на този наш брат да каже откъде и какво стана. Защото това нещо, което става, никак няма случайни неща. И знам, защото Бог ще ни употреби всички нас, защото без Него, аз и моя екип, нищо не може да направим. Затова аз ще дам думата сега на този наш брат, нали, на Юлиан, за да може да чуете какво Бог му даде с нощи. Да, брате, слушаме те. Слава да бъде на Господа, брати и сестри. Казвам се Иван Данков от село Ясен, Плевенско, но тук съм в Германия, служа единствено само на Божията нива. Без да работя за моя нужди, работя само на Божията нива. И тази вечер, благодаря на Царя на царете, благодаря на нашия жив Бог, когато никога не съм мислил, че това, снувам този човек, нашия брат Петко Асенов. Снувам го как Бог го облича с една бяла мантия, една огромна красива поляна сме. И Бог му го облича с една бяла мантия и му дава отворено словото и казва: това е моето слово, което ще раздаваш, живия хляб на народа. И един огромен хор от ангели, които пееха: свят, свят, свят е Господ. И аз благодаря на Господа, защото Бог избира своя работник. И вярвам, че днес Бог го облече с тази мантия. Аз вярвам, че днес Господ му дава своят меч, за да проповядва Словото и да реже онова, което пречи да го отхвърля, за да бъдат хората благословени, изцелени, с ново помазание, с нов дух. Благодаря на Господа, защото когато Бог ми даде този сън с нощи и тази сутрин той писа: здравей, това е всичко чрез Духът на Господа. И аз благодаря на нашия жив Бог, защото Словото на Исус Христос се изпълнява. Словото на Исус Христос е живо и деятелно. И аз му благодаря на Бога, че нашия брат Бог го облече с тази бяла мантия. О, Ребекен Търсе! Затова искам да се помоля, Боже, този сън го направи в реалност, да го видят и очите ми. Господи, тази сутрин, както дъждът пада от небето и пои земята, така нека помазането на Святия Ти Дух да слезе и да го напои до кости. Господи, благослови целият му екип, с който работи. Господи, моля Те, благослови братята и сестрите, благослови семейството му, Господи. Моля Те, Небесни Отче, Твоите кървящи ръце да бъдат върху него, Господи. И там, където стъпи кракът му, нека да има мир, да има любов, да има благодат. Боже, благослови този човек. И там, където стъпи кракът му, нека се отворят молитвени домове, Господи, за да се събира народът Ти. В името на Исус Христос, аз Ти благодаря, че Ти ми го подари на сън и сега го виждам и наяве. Благодаря Ти, Господи, за Твоята огромна милост. За това, Боже, аз го предоставам пред Тебе и зная, че Ти от този час, от тази секунда започна да работиш, Господи, върху него и животът му, върху екипът му, върху семейството му. Направи ограда, Господи, нищо нечисто да не се допира, а само славата Ти. В името на Отца, Сина и Святия Дух казвам да и амин. Благослови България, Господи, с Твоята свята кръв. Амин и амин. Благодарим Ти, брате, благодарим Ти. Целият съм в присъствието на Бога. И аз вярвам, че всичко това, което Ти го каза, е истина. Какво каза за България, брат? Като му говори да го поканиш в България. Покани го, да бъде да служи Божий човек. Божий помазаник с малко за България. Беше изненадан, защото той за пръв път ще дойде сега в България да служи.
Това, което виждаме, че Бог ще направи огромно съживление след ромското население в България. Бог ми показва да видя стадиони пълни с роми. Бог ми показва да видя стадиони пълни само с роми, които идват при Христос. Цели стадиони пълни с роми. Роми, роми, огромно съживление идва в България след ромите. Огромно съживление, огромно съживление. И това, което виждам, е, че лидери, ромски лидери, пастори, служители, ще дойдат и ще грабнат огъня, който се случва тук, в тази църква. Тази църква ще бъде катализатор за това съживление. Лидери, дори... О, ча! О, лидери, които Бог изстига дори в момента. Никой не ги знае, никой не ги познава, никой не ги е чул. Но Бог ги е видял като Давид. Той ги е видял и Той ги е помазал. И аз виждам роми, млади мъже, млади жени, помазани от Бога, да донесат съживление сред ромите в България. Тези хора ще грабнат огъня, който се случва на това място, и те ще бъдат отключени, и те ще бъдат освободени в призива на мощно апостолско и пророческо помазание, на мощно евангелизаторско помазание. Господи, аз се моля за ромите.